Какво е акидо? Айкидото е нещо, което ни учи. Тоест, се борим със себе си. Изкуство. Каква е целта на доджото? На доджото е целта да сме заедно, да сме партньори и така, ако сме разделим, така не става работа. Каква е целта? С какво се борим в бойното изкуство? В бойното изкуство се борим с себе си, с характера си, с духа си и така. Важно ли е да имаме дисциплина? Да. Защо? Защото така имаме чувството да сме партньори. Кое е по-добре? Да сме противници или партньори? Партньори. А защо? Защото какво беше? Защо да сме партньори? Защото ако сме партньори, така е много. А ако не сме, тогава не става.